А представяте ли си какво щеше да събираш пожеланията и желанията на десетки хора? И колко различни пожелания бихте събрали, ако сте министър? Честно казано, поздравявам министър Томислав Дончев, че прие предизвикателството на хрътките да се изправи в суматохата на столичен мол и да събере в писма надеждите и желанията на хората. Вижте какво се случи. През изминалата година социалните експерименти провокираха... И добре, ти следва ли се за спин? Да. И? Тест е положителен. Айде да не получи сега, айде да не получи, моля ти се. Проверяваха толерантността на хората. Трудно ни е да ви го кажа, но не обслужваме много роми. Тяхното търпение. Ама басейн не ми трябва, господине. Трябва ми паркинг. Поставяха важни въпроси. Боцкосни с витамини, боцкосни с кокаин. Припомняха ни и важните неща. Дни преди Коледа, голям търговски център. Суматохата около пазаруването се разпространява като вирус. Промоции и празнични уловки дебнат българина зад всеки ъгъл. Сред стотиците пазаруващи един министър събира пожелания за бъдещето на страната. Очакват ли хората да видят човек от властта извън Министерския съвет и извън формата на официалните събития? Какви въпроси задават и какви мисли ги вълнуват? Специално приготвена урна с надписи ще приканва хората да решат проблемите си, разчитайки на помощта на министър Томислав Дончев. Лично той ще събира и желанията на хората, които чрез социалния експеримент могат да разговарят с него очи в очи. Предстои да разберем колко лесно се стопява границата между избирателите и властта и какви ще бъдат реакциите на околните. Риск, който един министър пое доброволно. Здравей! Аз съм Стефани и съм Томислав 12 клас. На 12 клас съм. На кого пишеш писмо? На министър или на дядо Коледа? На дядо Коледа. На дядо Коледа. Добре, писмата до дядо Коледа са такива между подателя и дядо Коледа, така че да не те питам какво пише в писмото. Да. Ето, че само след минута към министър започват да прииждат хора, готови да влязат в директен диалог, да задават въпроси и междувременно да си пожелаят по нещо за празниците. Желая да имаме добра образователна система, културата да ни е добре развита. А според теб от кого зависят всички тези неща, освен от дядо Коледа? Всичко това зависи от нашето развитие и възпитание. И също така някои неща зависят и от вас, министрите. Въпреки че първоначалната реакция на повечето издава очудване от нестандартната среща, всички, които се спират, са готови да отделят от времето си, за да изложат черно на бяло своите мисли, искания, притеснения и желания. Добре, тук има условия за писане. Условия за писане, ние сме тук. Докато тази жена усърдно пише, Томислав Дончев вече има нова компания. Да проверим как протича разговора. Аз съм Томислав Дончев. Събираме желания и пожелания. Чудесно. Искам да попитам, републиканския бюджет все по-тясно ще бъде обвързан с бюджета на Европейския съюз. Факт. Факт. Как ще издържиме на цените? Акцизи, мита, ДДС-та? Защо не е диференциран данък добавена стойност, както в другите страни на Европейския съюз? Това поражда... различни стоки, лекарства. И това е стар дебат. В смисъл, дали ни трябва диференцирано ДДС за редица категории, освен в туризма, дали ни трябва за книгите, за лекарствата и така нататък. От една страна възможност, от друга страна диференцирано ДДС създава проблеми. В това число и с събираемостта, в това число отваря възможност за някои неща, които нито вие, нито аз искаме да се случват. Жената, която преди малко се осамоти, за да напише дълго писмо, вече е готова да го пусне в урната. Разпознахте ли министъра? Моля? Разпознахте ли министъра? Не. А защо се спряхте? Защото беше интересно за мен да за какво става въпрос. Имате ли някакъв въпрос, който мислите, че министъра може да ви помогне да разрешите? Министъра на какво е? Министъра по европейските фондове. Тя ме е помислила за охранител. За какъв го помислите? За приятен човек. Господин Дончев е министър по европейските въпроси и тъй като имам така някои въпроси, исках директно да ги задам. Минувачите, които се спират, поставят наболели свои проблеми. Според Антоанета Христова от Института за изследване на населението и човека, общото между тях е конкретиката на въпросите. Хората, които се приближават и разговарят с известни лица от властта, могат да бъдат разделени на няколко типа. Едните, които по принцип
са много комуникативни, позитивни и имат желание да влязат в контакт с известен човек. По този начин се чувстват по-специални, имат усещането, че ще кажат нещо и то ще бъде чуто. А втората група хора наистина са такива, които имат конкретен проблем. Той им е много наболял, силно чувствителни са към него, искат да го кажат, искат да намерят реално разрешение. Весела Коледа! Да се върнем около урната на министъра. Към опашката се насочва момиче на ролери. Дори министърът не успя да избегне множеството рекламни кампании по Коледа. Чрез този талон може да спечелите някои от наградите тук. Чудесно. А ролерите помагат ли да се придвижват много бързо и смола? Ами да, не е трудно, в смисъл, правя повече настроение, да стигам духа на малките деца, комуникираме си. Трябва да помисля, защото коридорите на Министерския съвет са много дълги и сега ми хрумва, че ролерите може да са елегантен вариант за придвижване. Моето пожелание за България е да влезе в Шенген и да се оправи жизнен стандарт някога. В близките 20-30 години. Първото е лесно и е въпрос на не много време. Да. Второто ще отнеме малко повече време, няма да се случи отведнъж и зависи от всички нас, от мен и от вас. Да, точно. Хубаво пожелание. Хубаво пожелание. Дано се сбъдне. Дано, аз това се надявам след 10 години, примерно. Ако погледнем какво хората си пожелаха, какво си пожелаха? На първо място това, което на мен ми направи впечатление, това, което най-много липсва в живота у нас. Това е позитивизма, добронамереността, това са хубавите чувства, докато другата част, група на пожелания, бяха конкретните неща. Това бяха количките, тротуарите, паркирането, колите и така нататък. Така че горе-долу това е наблюдението ми тази вечер. Ние живееме тук в центъра и общо взето в центъра тротуарите са безумни, просто нямам дума, честно казвам. Ако и да стават за пешеходци, със сигурност са трудни за майки с колички. Много трудни, аз съм без ръце. Да, общо взето. Нови гуми на количките да ни. Дори за минута министъра не остана сам и слуша всички, които се спряха. Време е да отворим урната, за да направим равносметка. Какво си пожелаха хората и защо въпреки големия интерес имаше и такива, които погледнаха с недоверие. Не биха се спирали и не се спират хората, които имат лошо отношение. Смятат, че и да се спрат и да не се спрат няма никакво значение. Изненадата беше, че, както се казва, положителната енергия беше повече от тази, която бях очаквал. Защото аз съм свикнал да се общувам с хора, които са срещали някаква трудност. Администрацията е проявила несправедливо отношение към някой. Това пожелание да бъдем единни.